Недялчев. О, добре дошъл. Ето го. Айде, честит рожден ден. Честит рожден ден, Тончо. Да. Полека да се спорим. Рожден ден, Тончо. Заповядай, сядай. Те жив и здрав. Вяре, заповядай. Обич за обич е една от най-известните ти песни, значи, които той... Обич за обич е песента, която е моята визитна картичка. Т.е. всички хора ме познаваха преди от Икебана дървесата ми боли и новите ми луди хитове. И до ден днешен, 23 години, тя си остава моя най-голям хит от Тончо. После той написа Като лъвовете, после... Като лъвовете също ти е също. Да, Колко си хубава, Господи, големия ми друг хит. Преди това имах първи ти хит Думи, Снегове и води тичащи. След това написа Влюбен съм, страхотна балада. И сега в нови ми албум, ето го, Дъртака, който след 3 дни искам да поканя всички на моята промоция в Дома на киното от 8:30. Тончо Русев участва с песента Съдба по Петко Каневски. Заповядайте, входа е свободен, ще направя страхотно шоу на 23 април в Дома на киното. Та искам да кажа, отклоних се малко, че това е една поредният хит от Тончо за мене. Много съм му благодарен за всичко. Искам да кажа, няма да кажа, че си гениален и велик, защото те всички казаха вече това. Не искам да се повтарям. Щастлив съм, че съдбата ми е срещнала с тебе. Че знаеш, че аз съм много луд. На 88-ма година на младежкия конкурс за забавна песен, спомнеш си сигурно, аз изпях Думи. И когато я изпях, аз, той има жури там, нали, трябваше да оценява, млади певци, и аз казах, а сега, Тончо, искам да станеш, да видят всички. И те ми дадоха награда, защото мислиха, че аз се подмазвам на Тончо Руса. Добре, следите ли му кариерата? Той много се промени, промени посоката, в която той се развива, какво мислите? Той промени посоката и търси човека някакво признание. Много е жалко, че такъв певец като Деян няма съответното обществено признание. Той е рядък глас. В България има 2-3 души като него да пеят. Жалко, че не може така да демонстрираме. Последно време записа една песен, тая на Хендел ли беше? Арията на Хендел, която ще представя в новия сезон. Да, Яша Кюпянга, там пее като... Където пее като сопрани, като тенори, а като баритон. Въобще не е така в ред на куртуазия, защото той е казал хубави думи и аз за него. Просто моето мнение за Деян е превъзходно. Пресе, че малко като че ли малко преиграва с тия песни. Значи аз много не съм съгласен с теб, защото аз съм артист. Мен не можеш да ме сложиш в граници. Поне лично мене. Ти знаеш, че аз съм в хубави смисъл от думата луд. Не мога да пея само едни неща, аз обичам да пея на различни работи. Хубаво, продължай да ги пееш. Аз съм пастроцветен и обичам да ги правя. И виждаш, в новия албум имам и сериозни работи, и много весели. Така че ще продължавам в същия дух. Добре, благодаря Деян, Катя и Здравко. Господин Русев, вие оставате, защото имаме още една изненада за вас, но това след малко в преди обед.